Само чуй този шум и кажи това, моля ли да бъде шум? Айде, да може, моя същия. И какво е това? Моя бръчка по същия начин. Аз... Слушай сега. Оп. Айде, сега чуйте този шум. Гай сега, какво е шум и виж какво ще става. Само, че мога ще патне. Ще фръкне. Ще фръкне, бава ти фръкне. Ако дам контакт му. Ама в Гърция ще те изгонят от плажовете, бе. Слагай си оригиналния. А това го махам. Нема те това слагам. Нема да слагам, това ми дудня. Виждам как ще ми дуднят. Любо, да знаеш, че то... Че то оп. Ох, това тегне, бе. О, и това тегне. Ох, ох, ох. Тръгнал съм в Гърция на планината Олимп. Ама най yes, yes. Да ви кажа защо. Имам едно куче, което много се страхува от грамотевици. Така че отидем в Гърция на Олимп. Да поставя на Зевс. Ребрум, въпроса за грамотевиците. Да ги намали малко. Може ли да си... кучето. Угащам вече. Ти защо идваш с мен на... Къде? Гърция, на Олимп. На Олимп? Да. За да взема олимпийски алгъм. А аз си мисля, и да го занеса на следващата олимпиада. Къде беше? Да, не знам къде. И що се излагаме като не знам къде беше. А аз мисля, че ще там ще гледаш за некоя нимфа на Олимп. Да. Гледаш? О, само нимфи, нимфички, къде сте? Чакай малко, и аз така си помислих, обаче след 100 метра ми стана студено. А ние за където? За границата. За София? На юг. Така започна 3-дневното ни пътешествие из Гърция. Основно искахме да изкатерим с моторите планината Олимп, планината на боговете. Давай, тук имаш 90. А, ето ги катаджиите. Малко са охранени. Направо сме си право към кебапчетата. На пазара на Симитли. Не, ама ще спра на слънце, айде. А, на слънце си спира, на слънце. Е, ще спра на слънце. Я, какво е добре така и с 60-70? Да си гледаш скалите. Не, още колко? 230 км до хотела. А, до Митнин? Път дестина ли са колко? Да, тръгнах. Да, бе, отлево изпреварвай всички, че заврех. Ето ти опашката вече. Километрична. Мушкай се, бе, колко се можеш по-напред. Най-отпред. Най-отпред се мушка, няма да стоя на тази жега да ми гръмне главата. Сега ще си приготвим да скокнем бързо. Е, там една маска ми гледа. Ехо! Еха! Откачана... Пак ли си гол, бе? Пак, пак. Стой, да видим тук има ли нещо. Има нещо. Бухам дънки да ми не жега. Леко. Еме, леко, леко, ама гледай къде ще падна. Искаш да се издокараш пред гъркините, май? О, да. Абе, тук в Гърция няма как да влезеш, освен да си на магистрала. Не можеш да влезеш по нормален път. Чакай, какво да е,
караме и навигацията вика да караме на 9 км, тогава ще излезем от тази магистрала. Не искаме да караме по магистрала, там няма какво да се разглежда. Предпочитаме да се потопим в истинската Гърция между селските пътища. А, половин кола. Тук са измислили нови знаци в Гърция. Ето трафопост вдясно, виж, между двата стълба. Е, аз ти казвам, те такива са интерфопостовете. Сега ще отидеме към едно езеро, езерото на Струма. Е, къде е това езеро, що не се вижда? На навигацията се вижда. Е, това вдясно е, да, обаче е много високо. А тук, къде може да бъде? Е, тук. Айде, е по-натаму. Добре. Ей, то голямо, бе. Това е като Дунава, бе. Та верно е, все едно е Дунав. Е, а да го видим тук или по-натам, казвай. Тук, по-натам не се знае къде и какво е. Е, по-натам. Е, крави. Даже и крави. Езерни крави. Има и наблюдателница. Да. Идеално. Леко виж къде си стъпил. Уа! Ама е много бе това, като го гледам само колко. Тук пише Македония. То това е Македония, област Македония. А, горе е малко трудно, ама... Що? Що са изяли стълбите? На някой са му тръбвали дъсчици. Изгляда ми огъсна. Ела да видиш Струма какво езеро е направила. Ей, тия ползват нашата вода. Добре, ние не можахме и да направим такова езеро на Струма. Къде? И кой? До Благоевград. Е, тук една крава изостана, ако искаш да му я подкараме на човек. Къде е? Е, там в храстите яде. Айде малко. Ей, тя яде смокиня, бе. Ай, що не е смокинята, бе? Я изгони бързо. Те са отида, бе. Ела да видиш кравата къде е заръфала смокинята, гледе. Иде. Направо е съсипа. Иха! Добре де. Откъсни ми една. Ти си по-висок. Бе, ние ще успеем ли да стигнем до пеша силено? Там е много стар автопарк, верно. От Живково време. Леко, карай леко тук. Едно нещо много ни хареса тук, че почти няма прави участъци по пътя. Завой след завой и обстановката е една такава дива, като от детството ни. Виж какво спретнато селце. С стари коли. А то си е дошъл с трактора на кафе. От където и да станеш, най-много на 136 км ти е морето. Ама си държи и левото плътно даже. Не има това онова. Дали види? Аз. Ай. Трябва да заявиш себе си с клаксон. 16 часа няма хора. Сещал се къде са. Всичко спи, да. В Гърция затварят кепенците, световете и спът. Айде. Ема ти си служил слабия кюнец. Е, тук какво става, бе? Какъв то светофар? А ние не можем ли да се мушнаме тук отлево? Я виж един къде се мушнава, я карай по мен. Да бе, има место. Ама нема стоп линия. Нема. Те, това е разликата, че нема стоп линии. Я може да не знам.
Може, ма как ще видиш светофара? И жълто май не светка, директно зелено. Изглежда много ожулено и бедно. Виж само какви трактори имат. От войната. Ама и тракторите на центъра, дето са спрели, са много дърти и смешни. Близо сме. Е тука свивай. Лево. Да. Лево. Да. А къв този знак? Е този. Ах, кажи този знак, за първ път го виждам. Ай, нали, ето го, спирай. Къде? Тука. Къде? Паркинг, пише. Сигурно тука. Нашата стая. Тук си гледаме Олимп, върха Митикас. В планината Олимп има сняг. И ние сме вече в хотела. Ето го Любо. Гол. Е една звезда. Ако искате повече звезди на палатка, има безброй звезди. А, ето ме и мен. Още не съм се съблекал. Ама ще бъде сега, след като пием. Гледай. Усещам, че се замаявам. Чисто нови съм ги обул преди 10 часа. 8, колко часа пътувахме? Ами 8 часа. 8 часа. Айде да ходим сега да скъпаме. Добре ли ти е? Добре, не диши къс се съм надупил. Според мен тази стойка е много опасна. Некой румънец моят е намаха отзад. Чакай дали, само да не е някой космар. Пълно с румънците. И укринки. Укринки не съм виждал още. Ама айде, кой знам си виждал? А колко са много? А тия къде са до нас? Къде биде до нас? По хотела къде? А, не знам. Приличаш на реге изпълнител. Няма нужда, ти си достатъчно космат. Приличаш на Лили Иванова. И спей ветрове. Отлешавех. Отлешавех и уставех. Обаче къл ми не дойде. Да. Айде да ходим да пием. Айде. Абе, краси, къв то гигантски боб. Гледай. Гледай колко ми е ноката, гледай колко е това. Ехото от избушеното гърне на краси отекваше и през нощта. Но въпреки това, трябваше да поспя, защото утре ни чакаше дълго изкачване на планината Олимп. Абе, и аз това се чудих. Ама трябва да са две, да не се сърдат. А ти чули ги, че и дом продава един цяла сутрин такъв обикаля? Цяла сутрин обикалят и продават пилети. Тихичко, да не даваш много газ. Да, 100 км е така. Абе, Любо. Сега ми се изчини за сега. Да, бе. Започнахме изкачването от село Олимпиада. Пътят е идеален. Само тук там кравите са ни оставили щедро своите хлъзгави дарове. Искахме да разберем първо докъде ще ни заведе асфалтовия път, а после ще търсим черни пътища до върха Митикас. И ходил ли си краси на Трансвагарашан и Трансалпина? Значи тук завоите са повече от там. Нагоре? А, що не пускат? И как така? Това не го знаех. Да бе, войници стоят там. И какво ваза тук? А, стига бе. Скивлек. Дойдохме до Скивлек. Писта има тук. Сега в момента не работи и има охрана въоръжена. Въоръжена охрана на ски пистата. А, тук да виж. Какво съм видял? Има табела за лепене на визитки. Ето. Мото тим Чехия. Тия мото тим ох люби плъзгач. Бавно. Това са някакви летящи, какво пише? Полша. Полша. Тук са мотористи, тия са гърци. А тук и тия са гърци. Да. А тия чии са?
Не знам, дай да си лепим и нашето. Да, аз ще го леп. Знаеш ли как се лепи? Ако ми го откопчеш... Не е така. Не е така. Дръж, снимай. Ето. Виж, сме ти го хубаво. Дай сега. Е, баси, къде се качваш тук? Тук не пише, че можеш да се качваш. Ами не, пише, ами аз тебе да се качвам. Естествено. Вау, това ме да закача по мъдър. Ай, какво деламе, откопчавай се. Ага. Я нужда от помощ. И давай назад. Ага, да си ускобем фанелката. Ами що ме каза сега да се правим на... Кой те кара, бе? Ти сам си реши. Не, ще се така, че така, ако ще да... Айде, отиде по-близо до Зевс. Въх, Олимп. Точно, на 1000 метра. Каже ли, че съм... Под върха си. От това боб са още наше, какво ще покажа? Да съперничиш на Зевс ли? За къде да бързам? Еш какво е приятно. За Олимп, за къде? Зевс ще ме чака. Ти гледай за нифички по завойчетата. Здрасти. Айде, нифички, бихте ли се посместили? Това е историческа планина, целият свят е знае, известна заради митологията. Омир е писал за нея, предания, 12 бога са живели тук в Балати. Хермес беше бога на туристите, на крадците, на пастирите. Тук е Хермес, а твоя беше Дионисий на виното с коремчето. Да. Чих, че стъпих у една кал. Добре. За сега не съм. Не, моя си е сводно. Ние сме на 1740 метра, а трябва да стигнем на 2500. Прилича вече на Рила планина, само че там има малко асфалт, не асфалта, цимент. За Калин, да. Но става все по-стръмно. Тук все едно сме от самолет. Ние сме почти на върха, бе. Да. Ето какво си заслужава да бъде. Да, да, да. Много е красиво. Можеш ли се качиш? На снега. Е, що? Той не е ли много, не е ли много твърд? Не, не е много твърд. Абе, твърд не мога да се завиваш. Не. Ама не мога да се окопвам. Ето ти. Стъпваш тук. А после? После скачаш. Абе, що ме кажа сега да се... С засилка. Излитам като... Браво. Ти си йети. Не щам да се фазвам. Леко. Абе, ще нещо не ще слезем по-дубно. BMW-то се представя много добре по тия пътища. Не очаквах. Аз за моето да кажа нещо. Е, твоето си е по-офроуд насочено. Голям гущ на поплача. Обувките ми са мокри, сега трябва да слазаме надолу да съхнат. Деца ще е от вятъра, ще ги съхнат. Тук е задължително всеки моторист да дойде. Това е като вярващите да посетят Божи гроб. Има още един километър. Още един километър? Да. А виж къде е хижата. Чакай е там горе при ледниците. Под Баира. Под върха точно. Аз ще го изчакаме тук. Ние си се разминаваме. Къде ще стигаме на там? Не знам. Ей,
Да. Да, качваме. Не, не, зле, аз съм го виждал. В Google се вижда, че е зле. Е, до там, некъде и после пеша. Интересен заслон, обаче е заключен май. Не, че това. Да. Как ще е заключен, бе? Я виж. А, стига. Дърпай тук, отключвай час. Една ръка. Да видим какво става. Вау, тук пише нещо. Я тук, какво е мало? Пише, че е някакво куче на... Аз не съм агресивен. Пише, че има куче, пази. Куци, куци, куци. Ей, тук аз имам, глебе. Има ли? Това е заслон тук. Давай, да, да. Може да спиш. Ще влизаш ли? Внимавай кучето. Иха, тук може да си направиш и гости. Да. И барбекю. Да, бе. Има вода. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 души могат да спят. Спокойно. Да, знаете. Не, идвайте. Тук има нещо светка. Светка, това е GPS. И тук има още нещо. Ама пише няма нещо, но не може да го разбере на гръцки. И не с главата надолу. Тук става ли? Да. Хоп. Хоп. Е, чакай да ме заливошаш. Измих на Любо. Перчема малко там. Печеската нагласи. О. Готови си. Тук е повечето гръцки са едва ли. Да. Като гледам са гръцки туристи. Е, има вече и български. Ето Любо го лепи. И сега може да заключи. Е, ключа го. Любимо място, затова си лепа лепеката. Гарантирано ще ви хареса. И на мене. Дай ключа. Е, горе. Вляво. Да. Така. И Любо заключи. 20 ли пиш? Да, 19 градуса е в момента тук. Не е лошо. И да, но тук е, можеш ли да видиш какво става? Е, удържи го да. Тия дето дойдоха с колата да не са преспали тук. Отключи го. Хайде, заповядай хората. Какви звуци издава. Ей, аз ето го и Зевс горе. Има мотористи, едва ли. Не, ето какво. А това е нещо специално. Кам да видим какво. Не знам какво. Някаква магия. Остана си е тук, къде си беше. А! Не. Тига, бе. Иха. Голямо помещение. Ехо! Има ли някой? Си е. Виж огъня. Къде? Тие са си дошли, току-що са си тръгнали от тук. Да, може да сте. Те са? Ето ги срещнахме с колата. Това са радиостанции. Ако стане буря, лавина, да се обадят. Знаеш ли, че 20% от Гърция е равнина? Всичко друго са и такива чукари. Е, не знаех точно колко, но знам, че са много. Е, тук Тракия и македонската част са им равни, всичко друго са и такива чукари.
Е, аз поне се радвам, че се запознах с Зевс и той беше приятелски настроен. Не съм му казал най-важното, за което съм дошъл. Ей, Зевс, моето куче много го е страх от грамотевици. Може ли над Монтана да са малко по-тихички? Благодаря предварително. Може, може. Чух, може. Чух. Май осъществихме контакт. Време е да се върнем край морето и да полежим на плажа. Трябва да си починем, защото утре ни предстои да се зарцаваме нови красиви места.